С повече от 50% може да бъде намалена цената на природния газ за България от страна на Газпром. Това пише руското издание Комерсант. Ценообразуването за България е вероятно да бъде приравнено с това на Европа, което не е обвързано с цената на петрола. Впечатление прави, че планираното намаление идва в момент, когато страната ни гони руски дипломати, а представители на национално движение русофили са арестувани и разпитвани по подозрения шпионаж и всичко това под натиск отвън. По оценка на анализатори, цената на руския газ за България може да падне с над 50% до 140 долара за 1000 кубически метра газ. При всички случаи Газпром ще трябва да преразгледа формулата на цените заради задължения към Европейската комисия в рамките на уреждането на антимонополното разследване, предприето от Брюксел. На 10 февруари Газпром обяви, че се надява да приключи преговорите с Газпром Експорт до края на февруари, което ще позволи значително намаление на цената на газа за България. При сегашните условия, когато цената на газовите хъбове в Европа паднаха до почти 100 долара за 1000 кубически метра газ, промяната в индексацията наистина ще доведе до по-низки цени за България, вследствие на което с повече от 50% може да бъде намалена цената на природния газ за България от страна на Газпром.